избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Здравейте, уважаеми зрители! Това е Държавата днес. Аз съм Петя Кузева. Партия Атака връчи стипендии на още 3 студенти. Този път това се случи в Хасково. Помощта за младите хора бе дадена от народният представител и член на ръководството на Атака Павел Шопов. Тримата студенти, които получиха финансова помощ от Атака, за да продължат своето образование, са Елена Василева, Владимир Бачваров и Благовеста Тенчева. Елена учи втора година стопанско управление в Техническия университет в София. Владимир Бачваров е завършил информационни технологии и продължава образованието си с магистратура в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Благовеста Тенчева е втори курс начална педагогика в същото висше учебно заведение. Стипендиите на тримата младежи бяха дадени от народния представител и член на ръководството на Атака Павел Шопов. Тук сме се събрали най-върните явно поддръжници на Атака в Хасково околностите. С някои от вас се познаваме от преди това. Мисля, че работим чудесно вече 2 години и с ръководството, и резултати, които постигаме в много отношения и направления. В момента Волен и голямата група са в Ямбол. Много така мислихме по каква форма да направим и Хасково, но едно не стигаше времето. Има и други причини. Правим го съвсем камерно и помежду си това инициатива. Аз няма да ви говоря за Европейския съюз, какво сме спечели и какво сме загубили. Всички сме наясно, освен на такива списъци, които много добре сме си направили сметката за това какво ни е причинено като народ за всичките тези години напред. Но тая кампания за нас е по-необичайна, защото е правена по начин, по който никога до този момент не е правена такава. Обиколката и градове, областни градове, там където има висше учебно заведение, там където има учащите се и на някои от младите момчета и момичета връчваме едни скромни суми. Виждали сте от такава форма това става в репортажите от други градове. Тук няма да го правим с камери, няма да го правим така с сини табели, които си носите. Показват, си го казваме между си. От Атака трябва да тръгне примера и към другите партии, и към държавата. Жителите на град Ямбол благодариха на своя съгражданин Волен Сидоров за довършването на болницата в града. Както е известно, лидерът на Атака лобира за чаканото от почти 40 години съоръжение пред премиера Бойко Борисов. След това правителството отпусна 27 милиона лева. Това стана по време на посещението на премиера в Ямбол на 7 май. Вижте и благодарностите на Ямбол и към Сидоров, които изказаха в анкетата на нашите колеги Николай Караколев и Елена Соколчева. Одобрявате ли инициативата на Волен Сидоров за довършване на ремонта на болницата в Ямбол? Разбира се. То срамота, колко години сме след да почна, вече 15 години или 20 ли. Какво ми повече да кажа от това? Искате ли да му благодарите? На кого? На Волен Сидоров? Мой съгражданин. Винаги. Тук от страната го видях и му дигнах ръка, той също ми дигна ръка. Ами разбира се, защо не. Моята дъщеря казва, че това е най-хубавото, което са направили последните години за Ямбол. За болницата? Да, именно за болницата. По-хубаво, значи, той 40 години ли вече колко да, стана? Да. Защото аз бях малко обучен и по-бегата почнаха да я правят и ето сега съм старец и за първи път се взимат мерки. Много се радвам за което. Разбира се, че го одобрявам. Аз не мисля, че има жив човек в Ямбол, което не било добре от това нещо. Имаме крещяща нужда от по-добро здравеопазване и специалистите, частност. Нали? Не само болницата е проблема, а и специалистите са, според мен, до голяма степен. Те първо, нека, нали, така да кажем, да довършат ремонта, пък специалисти... Те сами ще дойдат някъде, нали? Ма откъде, никой не знае. Не, болница да има, защото те хубаво специалисти имаме, а болница като нямаме. Еми... Нали, от някъде се започва? Да, нека започнем от болницата и ще привлечем и специалисти по-късно. Всичко хубаво. Благодаря ви. Одобрявате. Да, разбира се. Кой не? Кой не я одобрява? На Дребо и Ямбол трябва да има нова болница. Това е факт. Всички го знаем. И това, че Волен Сидиров се е заел с тая задача, чест му прави.
Много поздрави на господин Сидоров от госпожа Тодорова. Сте го благодарни? Благодарни сме, да. Но нещата да се оправят. Да е жив и здрав. И дано така да продължава. Благодаря му много. Успех. Успех и доста години се надяваме и тая болница да се открие. Все нещо се случва. Все правителството, като се смени парите, се крадат. И дано сега вече да станат нещата. Той е родом от Ямбол и е загрижен за града си. Знаем, че е от Ямбол. Живи, здрави, успех. Начинанията на всички. Благодаря. Благодарим много. И вече ще ни трябва болница, зато и че да. На години си. За напред. Тя то с Ямболската болница, нищо. Ами, добро начинание дано. Стана 20 години, колко стои като паметник без нищо. Това е добро. Добра идея. Ами, благодарим. Смятам, че е нещо хубаво, значи. Да. Щом се направи, нещо е хубаво. Жителите на град Бургас подкрепят предложението на Атака и лидера Волен Сидоров за еднаква минимална работна заплата във всички държави членки на Евросъюза. Това заявиха бургазлии, които екип на телевизия Алфа спря и попита. Морският град бе поредният, в който Сидоров и водачът на листата на Атака за евроизборите, доктор Георги Димов, връчиха стипендии на млади и талантливи българи, за да продължат образованието си в родината. Какво ще кажете във всяка една държава от Европейския съюз да има еднаква работна минимална заплата? Не е лошо. Аз съм за. Ще е по-добре ли според вас това за държавата и за народа ни? Може би. Зависи. It depends. Отговора винаги зависи. Да. Значи подкрепяте предложението на Волен Сидоров и Атака? Да, би го подкрепил, да. Да. Макар че не живее в страната, би го подкрепил, да. Мисля, че ще е добре за населението на България. Така трябва да бъде по принцип. Това ще е по-добре ли за народа и за държавата според вас? Така мисля, да. Значи подкрепяте предложението на Волен Сидоров и Атака? Да, подкрепям го. Това е идеално. Това би ли помогнало на държавата? Би ли зарадвало населението на държавата? Абсолютно би зарадвало населението. Особено българското. Одобрявате ли във всяка държава от Европейския съюз да има еднаква работна минимална заплата? Да. Защо? Да, в принцип да. Ами защото е редно да има, да имаме всички еднакви условия на живот и труд. Нали така? Да, съгласна съм. Да. Това е честно. Значи подкрепяте предложението на господин Волен Сидоров? Да, разбира се. Предложението на партия Атака? Да, разбира се. Това е добро за всички ни. Да, съгласен съм да има еднакво равнична заплата. Би ли помогнал това на държавата и на населението? Но, естествено, разбира се как. Особено за нас, българите, много би помогнал. Значи бихте подкрепили едно такова решение на Волен Сидоров и на партия Атака? Ами, добро решение като цяло, да. Добро предложение. Добро предложение, разбира се, да. Отговора ми е да. Одобрявате ли във всяка държава от Европейския съюз да има еднаква работна минимална заплата? Ми, да. Защо? Защото мисля, че е по-справедливо. Значи подкрепяте предложението на господин Сидоров и Атака? Ими, подкрепям го, защото не го подкрепя, да. Няма да е лошо. Ако България последва примера на европейските държави, в никакъв случай няма да е лошо. Кое обратното едва ли? Ще бъде ли по-полезно според вас това за самата държава и за народа? Да, със сигурност. Значи подкрепяте предложението на господин Сидоров и партия Атака? Да, на минимална работна заплата на, като в европейската държава. За това ли става въпрос? Да, във всяка една европейска държава, в Европейския съюз, всяка една членка на Европейския съюз, да има еднаква работна минимална заплата. Да, нека да бъде. В неделя лидерът на Атака Волен Сидоров и водачът на евролистата на партията Георги Димов бяха в ямболското село Маломир. Те откриха новоизградения младежки клуб в селото, за което помогнаха с лични средства. Избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Лидерът на Атака Волен Сидоров и водачът в евролистата на партията Георги Димов бяха преди обед в ямболското село Маломир. Те откриха новоизградения младежки клуб в селото, за което помогнаха и с лични средства. Младежкият клуб в Маломир заема помещение в изоставена някога складова база в центъра на селото. С дарението на Волен Сидоров, който е и депутат от Ямболски избирателен район, и с доброволен труд младежите преустроиха помещението за обзавеждането, помогнаха от кметството. Добра идеята, мястото е подходящо, младежите да се събират тук, има
скамейки, има и място за игра и за всичко. Много удобно място. Сега там на площада правят до паметника пейки за събиране на, като правят нещо събори, повече, там табори. Правим. Да има 200 места ще ли да открият. Той помогна за най-важното. Първо да спасим паметта на хората и да запазим спомена за невероятните борци, които са от това село. Второто, той явно човека много добре разсъждава в свободното си или в работното си време и знае, че без младежи няма какво да се направи. И всичко последно, което е останало, той влага сега в младежкия клуб. Мисля, че и в Ямбол няма такива местенца, където да влезеш на спокойствие, да изиграеш партия шах, да обмениш нещо свързано с електрониката. Сидоров и водачът в евролистата на Атака Георги Димов бяха посрещнати от симпатизанти на партията и много жители на селото. Помага много Волен Сидоров. Той направи тук клуб за борците и сега помогна на младежкия клуб тук. Добре, нека да има един политик и ние да имаме тук в Маломир. И за църквата на него разчитаме. Други политици не са дошли тук. В Маломир живеят хора от 16 националности, доверява кметът на селото. Александър Бохан от Русия живее заедно с семейството си тук от 7 години. Дошъл е специално, за да се запознае с лидера на партия Атак. Ние ще само запознаем се. Харесва ли ви той? Да, много харесва. Много вярна политика правят за дружба с Русия. Пред хората от селото водачът в листата на Атака за евроизборите Георги Димов представи своите идеи за българското участие в Европейския парламент. Основният проблем, който така се сблъскваме, е обезлюдяването, както посочих преди малко. Младите напускат. Затова ние подхванахме първо доходите. Първо тема доходи. Тоест с еднакви доходи, вместо да берат плодове в чужбина, да живеят в каравани, в мизерни условия. Мисля, че много от тях могат да си дойдат тук при родителите, при бабите и дядовците, да си гледат семейството, защото имаме разбито християнско семейство. За какви реформи в образование, за какви проблеми разбиват ги стратегия за детето, Стамбулска конвенция. Всичко това умишлено се разбие нашата нация и ние ще се борим по всякакъв начин и няма да допуснем, да не допуснем това нещо да се случи, защото всички останаме без държава в крайна сметка. И за това подкрепяме на кампанията си по населени места, подкрепяме обучението, образованието на младите хора, защото в тях е нашето бъдеще. Това са хората, които трябва да останат тук, да работят в България, да гледат своите родители, да плащат своите данъци, да влеят кръвта си в тази държава и това е бъдещето на България. Без тях това ще стане само територия без население. Всички го знаем, това е аксиома. Волен Сидоров, заместник-председателят на партията Десислав Чуколов и номер едно в кандидатската листа на Атака за европейските избори Георги Димов, се срещнаха и с жители на областния център. Купуването и продаването на гласове е престъпление. И към най-важното от света, в Руския център за примирение на връждуващите сили в Сирия е постъпила информация за подготовка на провокация от страна на терористите от Джабхат ан-Нусра в провинция Идлиб. Това съобщиха от Руското министерство на отбраната. По думите на жителите от населения пункт Серакап, терористите от ан-Нусра готвят провокации с използването на отравящи химически вещества, а също така и доставени от други райони на Сирия отломки от руски авиационни фугасни боеприпаси, съобщават от Центъра по примирие. Целта на провокацията е да се обвинят въздушно-космическите сили на Русия уж в използване на химическо оръжие против мирното население в провинция Идлиб. Имитация на уж отровени сирийци редом с осколките от авиационните боеприпаси се планира да бъде заснета на видео, за да се разпространи в социалните мрежи и западните медии до повод от ведомството. Получената в Центъра по примирие информация от жителите на Серакап в хода на проверката е получила потвърждение от друг независим канал. Припомняме, че имаше ред подобни провокации, извършени от терористите, на управлявани от западните им шефове. Такива провокации бяха използвани за оправдание на нанасене на удари срещу Сирия от страна на коалицията, водена от САЩ, които присъстват незаконно в арабската страна. Русия няма да разполага ракети със среден и малък обхват там, където не се появят аналогични системи на Съединените щати. Това заяви министърът на външните работи на Русия Сергей Лавров.
То се касае до последствията от напускането на САЩ на договора за ракетите със среден и малък обсек, то президентът Путин много ясно обозначи нашата позиция. Ние ще действаме огледално, заяви Лавров, цитирано от РИА Новости. Лавров напомни, че в дадения момент САЩ са прекратили своето участие в договора и се обявили напускането си. В съответствие с договора това ще отнеме около половин година. От 2 август Америка ще престане да бъде участник по договора за ракети със среден и малък обсек, следователно той ще прекрати своето съществуване. Лавров допълни. Президентът Путин също така каза, че ние ще се занимаваме с тези разработки, ако САЩ постъпят по този начин, а те постъпват така. Но ние няма да създаваме и разместваме ракети със среден и малък обсек в тези региони, където не се появят аналогични системи американско производство. Министърът добави, че на територията на 5 държави от Европа е разположено американско ядрено оръжие, а в рамките на съвместната ядрена дейност на НАТО се провежда обучение по използване на ядрено оръжие на военните от неядрени страни. Това е пряко и грубо нарушение на договора за неразпространение на това оръжие, на което ние винаги обръщаме внимание, заяви Лавров. Съветът на Европа върна на Русия правото на глас в парламентарната асамблея, от което Москва беше лишена заради присъединяването на Крим към състава на Руската федерация. Това съобщиха световните медии, цитирани от руския телевизионен канал NTV. В декларацията, приета от Комитета на министрите на Съвета на Европа в Хелзинки, се казва, че всички държави членки трябва да бъдат представени с равни права в Съвета на министрите и парламентарната асамблея. Документът беше подписан от външните министри на 47 държави, членове на Съвета на Европа на 17 май. Така Русия ще може да вземе участие в сесията на парламентарната асамблея, на която ще бъде избран новият генерален секретар на Съвета на Европа, както и няколко съди и в Европейския съд за правата на човека. Окончателното решение ще бъде взето на пленарното заседание на ПАСЕ в края на юни. Външният министър на Русия Сергей Лавров заяви, че приетото решение ясно потвърди, че всяка държава член на Съвета на Европа има равни права и равни задължения. Това всъщност отваря пътя към преодоляване на сегашната криза, създадена незаконно от решението на парламентарната асамблея. Ние се надяваме, че това решение ще се изпълнява от всички, подчерта Лавров. В Хелзинки Лавров се срещна с генералния секретар на Съвета на Европа Ягланд, а също така с външните министри на Белгия, Германия и Полша. Страните обсъдиха излизането на Съединените щати от договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек на действие. Руският външен министър увери, че Русия няма да разполага ракети в онези региони, където няма да има аналогични системи на САЩ. С външния министър на Германия Хайко Маас Сергей Лавров обсъди и Северен поток 2. По-рано външният министър на Украина Павел Климкин заяви, че Киев ще се откаже от спазването на минските споразумения, ако Съветът на Европа премахне санкциите от Русия. Този ултиматум възмути французите. Официален Париж веднага призова Украина да не свързва минските споразумения с членството на Русия в ПАСЕ. Припомняме, че заради присъединяването на Крим към състава на Руската федерация чрез законен народен референдум през март 2014 година, руската делегация на ПАСЕ беше лишена незаконно от правото на глас и от някои права за представяне в ръководни органи. Във Вашингтон полицията арестува последните 4 активисти, защитаващи Венецуелското посолство от привържениците на опозиционера Хуан Гуайдо. Това съобщи един от лидерите на неправителствената инициативна група Медея Бенджамин, цитиран от РИА Новости. Пълно нарушение на Виенските конвенции, срам, написа тя в Твитър. Десетки полицейски коли, както и линейки, са разположени до сградата на посолството на Венецуела във Вашингтон. Всички входове на сградата са блокирани, както и прилежащите улици. Припомняме, че в края на април по искане на американските власти всички венецуелски дипломати са напуснали територията на посолството. От тогава там се намират американски неправителствени активисти, които подкрепят действащия президент на Венецуела
Николас Мадуро. Това стана след като бяха прекъснати дипломатическите отношения между Съединените щати и Венецуела. Същевременно извън посолството, поддръжниците на венецуелската опозиция упражняваха натиск върху активистите, като ги провокираха да напуснат сградата. Междувременно Съединените щати прекратиха пътническите и товарните полети от и до Венецуела от съображения за сигурност. Това е поредната от мерките, които страната предприема срещу правителството на законния президент на Венецуела Николас Мадуро. От Департамента по транспорт посочват, че заповедта е била съгласувана с Държавния департамент на Съединените американски щати и Департамента по вътрешна сигурност. От своя страна Николас Мадуро заяви, че Вашингтон действа по този начин, защото вижда, че преврата политика е пред провал. Според посланникът на Венецуела пред ООН Самуел Монкада, САЩ се опитват да убият венецуелския народ, налагайки му ограничения за участие в международната търговия и лишавайки го от хранителни и медицински продукти, а вече и от пътувания. Припомняме, че през последните 3 години правителството на Съединените американски щати приложи наказателни санкции срещу Венецуела, сред които ембарго върху вноса на петрол, който донася 95% от приходите на страната, незаконна конфискация на нейните златни резерви в банката на Великобритания и забрана за използване на банкови сметки за вноса на лекарства. Налице е сценарият с Куба. Венецуела днес се намира в икономическа блокада. Смисълът на тази американска агресия е да подкопае модела за социални грижи на венецуелското правителство. Атакуването с едностранни принудителни мерки от страна на Вашингтон срещу Венецуела ясно сочи за принудително разрушаване на венецуелския политически и социален модел, установен чрез Конституцията от 1999 година и президентския триумф на Уго Чавес, насочен към справедливо разпределение на доходите на страната за подобряване на живота на населението. Наказателните мерки на Белия дом представляват агресия срещу програмите за социална защита на венецуелската държава. Не смените канала, започват на жълтите павета с нашия рожденик Ивелин Ников, но той и днес е на работа. Гости са Радослав Иванов и Димитър Величков от листата за кандидат депутати на политическа партия. Так, до скоро!